Здравейте, започва Агрофорум. В новата обща селскостопанска политика Франция си е поставила 4 приоритета, единият от които е удвояване на биосертифицираните площи. Вижте още върху какво ще се фокусира държавата в своята аграрна политика от 2023 година. Целта на Франция е постигане на 18% биосертифицирани площи до 2027 година. Това е много силен индикатор, който си сложили, тъй като да удвоиш площа си е сериозно предизвикателство, дори за Франция. Те казват, че изключително много безпрецедентни усилия ще положат за подпомагане на семейството на стопанствата в преход. Което означава, че всички тези нови биопроизводители, които трябва да минат един такъв период на преход от 2 години за едногодишните култури и 3 години за трайните насаждения, те ще бъдат в фокуса на новата програма. И за биоземеделие, само за преход, само за новите ферми, които ще влязат в преход, са предвидени почти 1 милиард евро. Което е много показателно, как, като си поставиш за цел, как разписваш постигането и как планираш това да се случи. Останалите приоритети в Националния стратегически план на Франция са развитието на производството на бобови култури, фуражни бобови, като люцерна, грахи и други, и зърнени бобови, соя, бакла, леща и други, които имат особеността да съчетават високи нива на растителен протеин с агрономически и екологични предимства, азот фиксация, намаляване на вложените ресурси, намаляване на емисиите на парникови газове и други. Това е в отговор на голямата зависимост на Франция, в частност, но и цяла Западна Европа, от вноса на соя от Латинска Америка и изобщо от Америка, което е огромен проблем, което също така се отразява изключително негативно върху климата. Знаете, изсичането на Амазонската гора, за да се отварят нови площи за производство на соя, чието основен клиент е Европа, Европейския съюз, най-вече като храна за животните. Кои са останалите два приоритета на Франция? Третото са насърчаване на екосхеми, които да подпомагат фермерите да засаждат живи плетове и така нататък и разни други екологични и агрономически ползи, запазване на постоянни пасища и поддържане на ландшафта. Това са мерки, които се прилагат отдавна, но този път ще имат по-голям акцент. И четвъртия им приоритет, това е развитие на синергия между растения и животни, т.е. обединяване на животновъдно и растениевъдно производство в едно и също място, в една и съща територия, което да носи икономически, социални и екологични ползи в сравнение с специализираните земеделски системи. Пример за Франция. Да, има един голям район, който е североизточната част на Франция, Елзас, основно където са съсредоточени големи зърнопроизводствени стопанства, да кажем, един паралел с нашата Добруджа и където почти няма животновъдни стопанства и в същото време съсредоточение на производство на зеленчуци, отглеждане на зеленчуци най-вече в северната част, в Франция, в Нормандия, в Бретан, което прави един такъв дисбаланс и т.е. фуража, който се произвежда в едната част на страната, трябва да се транспортира до другата част на страната. В случая те казват, тето ние искаме да насърчаваме по този начин смесеното производство там, където се отгледа фуража, там да се отглеждат и животните. Съответно, морският тор да се използва за натрояване на нивите, създаване на тази синергия между животновътство и растениевътство. По първи стълб за базово плащане Франция заделя 16,2 милиарда евро. 3,4 милиарда евро са за преразпределително плащане. 0,5 милиарда евро ще бъдат за подкрепа на млади фермери. 8,4 милиарда евро за екосхеми и за обвързано подпомагане. 5 милиарда евро. По втори стълб за подкрепа на необлагодетелствани райони са предвидени 3,5 милиарда евро и 1,8 милиарда евро за инвестиционни мерки. Дребните фермери трябва да се осигуряват върху 500 лева, искат от Обединени земеделци. От политическата партия настояват за намаляване на данък добавена стойност за храните. С аргументите Петя Ставрева в следващия материал. Увеличението на минималния осигурителен праг за фермерите на 710 лева ще вкара в сивия сектор повече дребни земеделски стопани, прогнозира председателят на политическа партия Обединени земеделци Петя Ставрева. Нашата организация Обединени земеделци излезе с предложение
за най-малките земеделски стопани да има възможност да се запази преференциално осигуряване на 500 лева. Имаме предвид за най-малките и малките земеделски стопани, които имат среден производствен обем до 25 000 лева. Тези, които отглеждат до 10 крави, до 160 овце, до 120 кози, до 13 свине майки, до 170 декара пшеница, до 140 декара царевица, до 25 декара вишни череши и до 66 декара лозя. В същото време ние смятаме, че средните и по-големите земеделски производители е справедливо да се осигуряват на праг от 710 лева. При положение, че се увеличи осигурителния праг според сега действащото законодателство, земеделците ще трябва да се бръкнат с по около 1000 лева на годишна база. Сумата не е голяма, като се има предвид, че по-високата осигуровка дава по-голяма сигурност за бъдещето. Има приоритети, които трябва да спазваме, когато говорим за земеделския сектор и за подкрепата за земеделските производители. За мен най-важното е да запазим фермерите в земеделското производство, да направим така, че в период, в който изпитват трудност, те да получат необходима подкрепа. Вярно е, че има нужда от повишаване на осигурителните прагове, но според нас това трябва да става постепенно и бавно, а не в една година, в която имаме много висока инфлация, в която има много високо повишение на цената на торовете, на препаратите за растителна защита, на цените, свързани с разходите за земеделско производство, да поставим земеделските производители, отново казвам тези, които нямат големи финансови възможности, в една ситуация на невъзможност да платят своите осигурителни вноски. Сега е момента да бъдат направени предложения и промени, които да са съобразени с реалността в българското земеделие. Не е въпрос само на желание, въпрос е на възможности. Това е един принцип, който важи за общата селскостопанска политика, защото България, разчитайки само на национални плащания, не може да гарантира добри доходи за българските фермери. А Обединени земеделци предлагат също да се удължи срокът за действие на закона за ДДС и за начисляване на ДДС при продажба на зърнени и технически култури. Също така да се проучат възможности за включване в списъка и на други стоки от първа необходимост. Аз смятам, че е важна роля на експертите, на хората, които имат отношение към земеделския сектор, да правят предложения. Още повече, че тези предложения са направени след поредица от дискусии с земеделски производители, които настояват тази промяна в законодателството, за да може те да управляват успешно своя бизнес. България ДДС е един от най-високите. От Обединени земеделци подкрепят въвеждането на таван на субсидиите максимум до 100 000 евро, а за най-големите земеделски стопанства след приспадане на средствата за работна заплата и осигуровки. Настояват и за постепенно повишаване на 3-годишния таван на de minimis. Нашето предложение с оглед на повишените разходи за земеделско производство и необходимостта от компенсации, от подкрепа за фермерите, de minimis да бъде увеличено плавно с 5000 евро на година, т.е. период, 3-годишен период, плащането да стане максималното от 15 на 30 000. Няма как да имаме сериозен ръст на цените, нараснали разходи за земеделско производство и същото време да запазим старите ставки. Също така държавата да предприеме мерки за подпомагане на фермерите за изпълнение на задълженията по нитратната директива. Ние настояваме разходите да бъдат поети от държавата, да бъде отпуснат бюджет, който да покрие за течното естествено погорене и по-специално това, което зелената сделка предполага фермерите да имат съоръжения за техника за течен тор. Смятаме, че подкрепата за тях в тази, за покриване на този стандарт, на това изискване е изключително важно. 23-та година, януари, когато започва да действа новата обща селскостопанска политика и когато плащанията трябва да бъдат съобразени с целите на Националния стратегически план, преобразени в интервенции, заместващи настоящите програми. Е много важно за земеделските производители да имат предварително информация за тях и да бъдат запознати с възможностите за кандидатстване с проекти, за подкрепа и за развитие на своето земеделско стопанство.
Следващата тема в Агрофорум е свързана с едно традиционно и емблематично производство за България – отглеждане на рози. Милиони инвестиции в насаждения и в преработвателни предприятия, а в маркетинг – 0 лева. По този начин сектор розопроизводство няма как да се развива, коментира председателят на браншовата асоциация Христо Николов. Розопроизводството е белязано от проблеми през последните 2-3 години. Редица грешки, допуснати от държавата, ощетяват бранша. Имахме слаба реколта, продадохме на изключително ниска цена и имаме 3-4 пъти завишаване на туровете и имаме с над 30% завишаване на горивата в сравнение с предходна кампания. Проблема с работната ръка продължава да се изостря. Нямаме решение на този проблем. Абсолютно нехайство от Министерството на труда и социалната политика изобщо към този проблем. Според нашото МТСП, ние безработица нямаме. В същото време ние сме свидетели как основно хора от малцинствата в районите на розопроизводство, а пък и на зеленчукопроизводство, си стоят по къщите, защото обезщетенията, които получават като безработни социални слаби, са им достатъчно, за да покрият техните нужди. Българският данъкоплатец не може да си намери работник, в същото време потенциалните работници държавата ги държи на хранилка. Ами няма как да стане това нещо. Докато не решим проблема с работната ръка, т.е. да той как се решава? Единствено чрез стимулиране на тези хора да работят. Отнемаш им тези привилегии, които са им дадени изкуствено популистки и ги провокираш да излязат да работят. Николов съобщи, че на розопроизводството са необходими много инвестиции в технологии, съоръжения, в инфраструктура, за да е конкурентно на световните пазари, които стават все по-агресивни. По думите му, само страната ни е в състояние да задоволи световното потребление. Във врата на българските розопроизводители обаче дишат страни, които все повече увеличават капацитетите си. Браншовата асоциация ще настоява за промяна на начина на подпомагане, защото по думите на Николов, досегашната подкрепа за сектора не била ефективна. Проблема какъв е? Не веднъж съм го казвал. 30 години се инвестира в насъждения. Паралелно с това преработвателната индустрия реагира адекватно и увеличава мощностите за преработка, за да може това, което излиза от полето, да бъде преработено на време и да се превърне в масло. Но през тия 30 години сякаш никой не забеляза, че ние увеличаваме с може би над 20% годишно темповете на растеж и на производство на розово масло и никой не помисли, че трябва да разширяваме пазари. Приемете, че България има в момента 60-65% пазарен дял. Тоест, ние през съществуващия традиционния пазар няма как да реализираме това, което предвидим. Значи, с участие на панери и изложения не съм оптимист, че можем в рамките и на 30 години да изместим Турция, Марокко, Иран, Пакистан. Това са страни, които произвеждат по чисто географски и икономически причини произвеждат на доста по-ниска себестоеност от нас. И ние няма как да ги изместим на чисто пазарен принцип. За да има растеж в сектора и да е конкурентен, трябва да се насърчи работата на научните институти, да се финансират лабораторни изследвания, опити, анализи в чужди престижни лаборатории, за да се отличи качеството на българското розово масло. Защото ако ние не започнем с много бързи темпове да работим по отношение на маркетинга и на иновациите, или трябва да почнем да затваряме фабрики и да намаляме насъждения, или трябва, но това не виждам как може да се случи при този пазар на труда и при тия цени на горивата, трябва рязко да свалим цената на розовото масло. Така както се случи с лавандулата, която държеше едни нива от порядъка на 100, да стигна в момента и 150 евро до крайни клиенти. В момента цената е 50-60 евро. Това какво направи? Свръхпроизводство, огромни количества масло, което сваляйки му рязко цената, го правиш много по-достъпно и то, освен в парфюмерия и козметика, започва да влиза в битова химия, в дезинфектанти и в хиляди други продукти. С розовото масло, за жалост, това не може да се случи. Спецификата на тази култура, начина и на отглеждане, начина на прибиране на реколтата, обусловят една много висока себестойност, която не позволява да
да свалим толкова рязко цената, че да го направим широко достъпно и с лека ръка казвам да го намерим приложение в други сектори. Това е работа на много наука, много изследвания, много научни статии и изключително добър PR и маркетинг. Ако икономиката в световен мащаб продължава да се развива по този начин, това означава, че ние ще загубим пазари. В страните извън Европейския съюз подпомагането е в пъти повече. Единственият бонус, който имат родните розопроизводители, е да участват по програмата за зимни пръскания, плюс подпомагането на единица площ. А сега на тема винопроизводство. Тайната на доброто вино е много работа и в лозето, и в избата. Това споделя Станимир Стоянов, който е председател на регионалната лозаро-винарска камара Мизия, инженер, технолог и консултант. Той допълва, че българските винопроизводители през последните години припознаха местните сортове грозде и успешно работят с тях. Сортовата винена структура през последните години се разви сериозно. Към основните сортове грозде Каберне Совиньон, Маврут и Памит в България се засадиха и по-нетрадиционни, както и типично български, споделя Стоянов. По инициатива на Съюза на енолозите са възродени родните сортове, защото те почти били загубили промишлено значение. Има доста сортове в България, разработени специално за нашите условия, които имат малко по-добри, така, по-добра търпимост прямо болести и климатични фактори. Такива са, например, кайлъшки мискет от белите сортове. Нали, така че, може би идеята в последно време е да се работи с все повече и повече подобни сортове, за да може от една страна, нали, да бъдем малко така по-предпазени от настоящата ситуация с болести, които се развиват в лозарските стопанства, но и от друга страна, нали, да има подходящи рандемани, подходящи качества и количества на съответните сортове. В момента над 70% от българските изби работят с поне един типично български сорт. Естествено, избите спазват изискванията и към предпочитанията на международния пазар. Както в България, така и в световен мащаб, винаги е имало мода в винопроизводството, съответно и това се продължава и в днешно време. Основната, ако може да кажем така, най-големия тренд в момента е наистина развитие на вина, които са така много пивки, много леки, много лесни за консумация. Така че това е, може би да се каже, основният тренд в момента. Съответно, сортовете, с които се работи, нали, водят именно до тия стилове вина. Съюзът на енолозите в България участва активно в дейности, свързани с винарството и лозарството и дори в законодателната дейност по отношение на сектора. В качество си на председател на Съюза на енолозите в България, да, участваме в различни работни групи, които работят именно за стратегическото и законодателното развитие на сектора. В момента има доста дискусии по въпроса. Работи се в развитие именно на нова стратегия за развитието на винения сектор. Също така и съвсем скоро се надявам да започне съществената работа и по нова законодателна рамка. Производството трябва да бъде така добре съгласувано, т.е. гроздопроизводителите и винопроизводителите трябва да получат по-добри възможности за работа заедно. Именно за това в момента се работи в насока развитие на стратегически план на сектора. По отношение на законодателната рамка, както казах, има така някои неща, които са свързани с както контрола в сектора, така и взаимодействието между правителствените, неправителствената част, нали, и различните организации в сектора. Средствата по принцип никога не са достатъчно. По-скоро много важен е начина на разпределение на средствата, за да могат да се получат максимално добри резултати, в крайни резултати по отношение както на инвестиционната политика в сектора, така и в поддържането в кризисни ситуации, каквато ситуация имаме в момента.
така че те никога няма да бъдат достатъчни, но пък сме свидетели на немалки суми, които в момента се така сектора може да разполага с тях. Най-големия проблем в момента е наистина издръжката на лозарските стопанства. Доста гроздопроизводители искат и така считат, че трябва да имат малко по-добър, малко повече субсидиране, нали? Което не е лошо. Въпросът е такъв, че наистина трябва да субсидираме и да развиваме лозарските си стопанства от гледна точка на правилните крайни резултати. Тоест, когато едни пари така се дават за развитие на лозарството и на винарството, трябва да имаме крайен положителен резултат. Винарството в България е изцяло зависимо от икономическата и политическата ситуация у нас. Инвестират се средства от различни еврофондове за развитие на избите и на лозарските стопанства. Независимо от това, родните винари изпитват трудности заради ниската покупателна способност в държавата, както и с липсата на работна ръка, сподели Стоянов. Той допълни, че България преди години е загубила голяма част от позициите си на международните пазари. Лошото е, че страната ни няма последователна политика по отношение на възобновяването им. Нашите вина се нуждаят от много по-добър маркетинг, много добро представяне на международните пазари. Имаме нужда от, нали, международната винена публика вече слабо познава, разпознава нашите вина. Въпреки, че в момента вината ни са на много добро ниво по отношение на качеството, нали, ние трябва да намерим нашия начин на представяне на вината, които произвеждаме, и всъщност те да станат по-разпознаваеми в световен мащаб. Българското вино определено има нужда от по-добър имидж и маркетинг, подчерта Станимир Стоянов. Проблема на винопроизводството в България е такъв, че България като малка, въпреки че е малка държава с малка територия, тя има изключително голямо разнообразие от климатични дарености, така че в почти всяка точка на страната може да вири лозата, и то не е лошо. В България трябва да се работи по отношение на районирането и регионалното развитие на гроздо и винопроизводството. Така че, за да се развият най-добрите страни и най-добрите сортове в съответните региони, а съответно и най-добрата така стратегическа рамка за развитие на съответния регион. Тоест, като се види потенциала на съответния регион, да бъде той изпълнен по най-добрия начин. Към момента страната ни изнася вина предимно за Западна Европа и Съединените американски щати. Правят се опити и за експорт за Китай, но няма добра последователност и стабилност в пазарните тенденции. Пазарът в Русия, от основен до преди 20 години, вече е сериозно свит. Няма как с едно участие в дадена държава да искаме да има резултат. Нали, да, то това нещо трябва да е последователна политика, да се случва всяка година, дългосрочна стратегия, и нали, тогава може да имаме реален резултат. Известно е, че до края на 90-те години на миналия век в страната ни работеха доста големи предприятия със сериозни производствени мощности. Днес по-малки и средни като капацитет изби се развиват в сферата на по-високо качествения сегмент вина и типът пазари се променя. Според енолога, вината ни са на доста добро ниво, но реализацията е под въпрос. Разминаването между нуждите на винопроизводителите и възможностите на гроздопроизводителите. Всъщност това е една така голяма разграничителна граница, която ние трябва да преодолеем следващите няколко години, т.е. гроздопроизводството да се нагласи спрямо възможностите, които и, нали, вината, които произвеждат съответните изби, и да може по този начин да има така една симбиоза между гроздо и винопроизводство. Имайки, постигайки този резултат, аз съм абсолютно убедена и напоследък доста коментираме с колеги и с браншовите организации, че гроздето тогава дори няма да ни стига. Инвестирайте в прецизност, висока производителност и гъвкавост с сеялките за пролетни култури на Кубота. Богата гама пневматични сеялки от 4 до 16 реда с различно междуредие за различни видове култури. Всички модели могат да бъдат оборудвани и с торовнасящи бункери. Сеялките Кубота – дългосрочна инвестиция в високи добиви.
Corteva AgriScience, глобалният иноватор в земеделието, предоставя на фермерите най-високодобивните хибриди царевица и слънчоглед с марка Пионер. Почти всеки земеделец в България отглежда хибриди царевица Пионер и всеки втори слънчоглед Пионер. Optimum AquaMax царевични хибриди, високи добиви и печалба, включително при стресови условия. Високоолеинови експрес-толерантни хибриди слънчоглед само от Пионер. Доказали се в практиката и нови високодобивни слънчогледови хибриди от всички технологии. Стартирайте Добив Плюс и Приход Плюс в житни култури. Ревистар Флекс и Биатлон 4D. За комплексна защита и гъвкавост на приложение в предизвикателни климатични условия. Ревистар Флекс с най-новия триазол за лечебно действие без аналог. Доказан на повече от 2 милиона декара през 2021 година в България. Изборът на визионерите в агробизнеса. От БАЕСЕФ. Решение в земеделието. Борбата с климатичните промени изисква гъвкави и иновативни решения. Как да спасите растенията от сушата? Как да ги нахраните по-добре? Микоаплай Endomax съдържа голям брой микоризни гъби, които увеличават многократно повърхностната площ на корените от 100 до 1000 пъти и подобряват смукателната сила на кореновите власинки над 100 пъти. Резултатите са ефективно хранене и подобряване на водния режим. Търсете микробиалния тор Micoapply Endomax при търговските представители на фирма Summit Agro. Balea Group е официален дистрибутор на най-големите производители на продукти за растителна защита – BASF, Bayer, Syngenta, Corteva, FMC и други, и ексклузивен представител на най-атрактивните продукти за растителна защита на Adama Agricultural Solutions и Sharda Cropchem. Благодаря ви, че бяхте с Агрофорум. Бъдете здрави!